Здравейте! Днес ще играем на този свят. И виж кое е най-якото. Чупите това, бокче, получавате друго. Има 9 фази, аз съм на трета. Брим. Ще чупим тази серия, този епизод. Блока! Къде ми е лопатата? Чакай да си направим нова. Имам ли желязо да си направя желязна? Къде ми е желязото? Много. Ето желязо. Да оставим другите бокуци. Тук. Вече имам 2 пълни съндъка с някакви работи. Желязо, такова. Това не. Това запълним съндъка. Странно. Добре. Най-накрая. Там. Така. Това вече е друга работа. Ето. Лисица? Какво? Лисица? Тя какво яде иначе? Чакай, имаш ли? Толкова луда, чакай, поднима в този там, там да отиди. Давай. Чакай. Къде ми е брат? Някой ми е писал. Чакай. Никой не ми е писал. Добре, къде е тази луда лисица? Разбрат, дали става само. Не изолира. И е тази лудата. Луда. Мале. Чакай. Тази ми е бъг. Не, Мечо, пух. Ха. Ела. Няма рила. Хоп и хоп. Милицата. Няма късмет. Да чупим блока, Чакайте, аз не ви показах. Тази такова. Долу съм се направил такова. Ще да продължавам ли с този? Това нещо. Айде, този блок трябва да седи тук. И така да е равно. Ето така да е по-равно. Мале, вижте каква голяма база. И ще разширим острова и след малко това видео ще го спирам. Добре, ще ви покажа кое има в съндъците. И ще спираме видеото. И хора, това има в този съндък. Вижте. Аз не ви показах, че имам такива брони. Вижте ли ми скина? Аз съм